И здравейте хора, аз съм Динсбеги и днес този видеоклип ще е на малко странна тема. Винаги се бъркам. Тя ще е топ 5 неща, които мразим в час. Първото нещо, което мразим е... Така, деца, отворете на страница 25. Да, спади, веднага, защо се снимаш в час? Госпожо, аз пиша. Веднага взимам телефона. Второто нещо, което мразим е... Деца, днес имам много хубава новина за вас. Знаете ли каква е? Контролна. Не, за какво е поне контролна? Контролната е по математика. Лесна ли е? Не. Добре. Заповядай. Трето нещо, което мразим е така. Значи, пишете. Корен квадрат е равно на... Ана, какво правиш в час? Да не рисуваш. Не, госпожо. Всички пишем в час, а ти само рисуваш. Сега 100 пъти пишете наказание. В час не се рисува. Дори още 100 пъти час не се рисува, а се пише. Не, госпожо, моля ви повече няма да правя така. Няма, не, госпожо. Заради теб всички сега ще пишат 200 пъти наказание. Не. Четвъртото нещо е... Така, да видим. Так, подайте. Добре. Какво правиш? С кой говориш? Иване, с кой говориш, Ана? С тебе ли говориш, Иване, отговори ми, иначе ще ви заведе и двамата пред директора. Добре, не, госпожо. С кой говоря, Ана? Видяхте лично. Защо ли си написала? Трябваше да напишеш 225 по 3. Колко е? 580, госпожо. Вярно ли е? Да, вярно. Колко е? 580. Идвай при директора. Не, госпожо, моля да се повече, няма да правя така. Добре. Скуда, че е тук нищо. Моля ви се, госпожо. Моля ви се тук. Дай ми телефона. Ще ми си играят с телефоните в час. Петото нещо, т.е. последното пето нещо е slow. Да, госпожата ми е казала, че вие трябва да пишете 100 пъти в час не се рисува. Направихте ли го? Ти, Ана, защо играеш в час? Какво е това нещо? Госпожо, нещо не играя. Какво е това? Какво е това? Обясните ми, какво е това? Ето, вижте колко много неща съм взела. Не. Сега трябва да напишете go в минало време. Така. Ана. Go в минало време какво е? За тези неща. За тези неща. Не може да ставите ми стикетата. Което и нещо. Яде. Чакай, аз съм. Сайтянеш! Ето тези неща. Ето може да ги знаете.
вече. Обясни ми, как е било в минало време, Тая направо при директора. Не, госпожо, моля се, не ме водите преди. Добре, това ти е последния шанс. И да, хора, надявам се клипът ми да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен. Да. Абонирайте се за мен. Харесайте моите видеа и нейните. Да. Може да има още едно такова. Сега след малко ще го снимаме, но то ще бъде друго. Да. И да, чао. А не. Бай.